кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Културният календар на община Сандански ежегодно е изпълнен със събития, които утвърждават града като привлекателна туристическа и културна дестинация. Вече тече срокът за подаването на заявления за планирането на културната програма на общината за календарната 2023 година. За срокът и събитията от културния календар разговаряхме с Валентина Илиева, младши експерт отдел култура. Вчера започна приема на предложение за културен календар и срокът ще бъде до 4 ноември. Като всяка културна институция, организация, сдружение, формация, въобще всички хора на територията на община Сандански, които се занимават с култура, могат да подадат своите предложения за изготвянето на културния календар за следващата година. Горе-долу, какви са събитията, които така ежегодно се включват в този културен календар? Разбира се, всички официални празници на Република България, празникът на града, великденски празници, коледни празници, които се организират от община Сандански, а отделно предложенията, които получаваме, са за организиране на фестивали, концертни събития, юбилеи и театрални постановки, въобще всякакви събития. Къде могат да се появят заявленията? Заявленията се входират в деловодството на община Сандански в съответния срок, като предложения, които са подадени след крайния срок, няма да бъдат разглеждани. С оглед на пандемията, която беше причинена от COVID-19, намаляха ли събитията, които се входират в последните няколко години в културния календар? Ами наистина се усети разликата. Последните две години можем да кажем, че така организаторите са доста по-плахи и ако преди пандемията получавахме наистина стотици заявления за всякакъв тип мероприятия, досега бяха по-обрани, смея да кажа, но мисля, че тази година нещата вече започват да се връщат към нормалния начин на живот и се усеща едно така истинско желание в хората отново да започват да творят, да се събират, да създават красота и изкуство. За финансирането на културните събития и инициативи следва да бъде внесено мотивирано искане с концепция и подробен проектобюджет. Културният календар на община Сандански се внася за разглеждане в Общински съвет, а финансовите средства се разпределят съобразно гласуваните за култура средства от бюджета за 2023 година. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.